Това видео е за надписите, които се появяват на дисплея, съобщенията. Могат да бъдат различни надписи. Кои са нормалните? Най-отгоре ляво, когато се покаже съобщение допълнителен ел нагревател, това означава, че някой от таймерите се е включил. Примерно сега ще включим този таймер и се показва допълнителен ел нагревател съобщение. Това е нормално. Означава, че таймера работи. Това съобщение ще изчезне в момента, в който таймерът се изключи и няма да се показва нищо. Ако пише защита Solar, това означава, че колекторът е горещ и бойлера предпазва от прегряване. Това пак е при нормално слънце, когато температурата достигне около 90 градуса на солара и бойлера започва да върти постоянно, без да спира помпата, с цел да предпази солара. В режим ваканция, когато се включи, също излиза надпис. Не успях ли да го включа? Включен е. При режим ваканция ще излезе надписа ваканция единствено и само когато е извън таймерите, но когато е по време на таймерите, бойлерът няма да се включи. Ето вече имаме ваканция. Може да излезе антилегионела. Ако е включена антилегионелата, това нагрява бойлера до 70 градуса за унищожаване на бактериите и се прави автоматично. Диагностика се достига след като се натисне няколко пъти Enter 3 пъти и се виждат последните диагностики, какви грешки е имало на бойлера. Може да се придвижваме в списъка по страници надолу. Това е последната диагностика от 9 март, когато е изключен солара. Изключването на солара можем да го покажем как става. Стиваме на конфигурация и премахваме слънчев колектор, при което солара е изключен, но сме в режим ваканция и излиза отдолу надпис изключен солар, ето незащитен солар. Така се появяват грешките при бойлера, но тази е нормална, единствено когато изключиш солара. Сега влизаме обратно в менюто с диагностика и на 22 март, което е днес, 11:44 минути, излиза незащитен солар. По-опасни притеснителни аларми са, когато има прекъснат S1 или S1 на късо. Това означава, че някой от температурните сензори е повреден. Тогава трябва по-сериозни действия, обаждане на сервис, подмяна на сензора. Ако искаш да изтриеш алармите, се натиска бутона Enter за около 2 секунди. Ето го. И натискаме и задържаме бутона Enter за около 2 секунди. Няма информация. Така вече всички диагностики са изтрити. В 90% от случаите надписите са нормални. Най-притеснителни са, когато в самия надпис включва думата прекъснат, накъсо, и още по-притеснителен е, когато има замръзнал. Тогава трябва незабавна реакция за бойлера.